На традиционния национален събор на Бузуджа БСП обяви начало на ново безпрецедентно ляво обединение и нов политически курс за победа на предстоящите предсрочни парламентарни избори. Как и по какъв начин ще се случи това? Питам сега Еньо Савов, който е член на Националния съвет на партията, заместник-председател на Софийската младежка организация и общински съветник от БСП. Здравейте! Здравейте! Преди да започнем за това грандиозно ляво обединение, моля ви, кажете ми, защо според вас БСП не получи третия мандат от президента Румен Радев? Това единствено президента може да каже, но нашия прочит е, че президента не би искал да влиза в допълнителни осложнения, тъй като знаете, че при нас, благодарение на бившия председател на БСП, се влиза в едни съдебни спорове, в едни проблеми и това би породило някои проблеми при получаването и съответно евентуалното реализиране на третия мандат. Така че сигурно президентът е избрал един по-чист вариант, така че да има възможност третия мандат да бъде реализиран, който впрочем ние гледаме като надпартия, не на ИТН конкретно, ами който да го беше взел, това е последния вариант за стана. Само заради Корнелия Нинова ли смятате, че не получихте този мандат и не стигна ли вашето послание за обединение до президента да каже, ето, тази група иска да поеме по нов курс? Разбира се, че стигна. Аз съм убеден, че президента и взаимоотношенията ни с него все повече ще се подобряват, тъй като спомняте си 2016-та, че той беше издигнат от БСП, предложен, наложен с помощта на БСП, избран включително и при втория си мандат. Така че ние заявихме твърдата позиция, че искаме се консолидираме. Но решението е само негово. Може би избора за ИТН е, както казах, на една по-не толкова ярко партийна, дори системна партия, може би. Ще отидете ли на разговори, ако ви поканят от Има такъв народ? Разбира се, това е твърдо наша позиция, че ние не можем безотговорно да хвърлиме държавата в хаос, както доста от досега управляващите се опитаха да направят. Така че ние искаме да чуем първо какво ще предложат те като мандатоносител и второ да видим къде можем да намерим допирни точки и съответно каква формула на управление се предвижда. Обречен ли е третия мандат според вас? Надявам се, че не. Знам, че всички изгледи сочат за това, че е обречен. Знам, че по-скоро, ако първите два не са реализирани, но историята помни, че и с третия мандат се получавали то доста добри управления на държавата ни. Това, което БСП заявяваме твърдо е, че ние ще се борим с всички сили, не на всяка цена, разбира се, но все пак държавата ни да излезе от този хаос и поредна спирала от избори. Добре, това е в бъдеще време да поговорим за това, което видяхме в събота. Над 20 000 социалисти на Бузуджа. Мотото «Заедно можем». Какво можете заедно? Можем първо много повече от това, което до сега показахме. Можем да покажем, че лявото има място в България, а не тези разпокъсани партии, лозунги, нападки, които се случиха, защото, знаете ли, всичките избори от 21-а до сега, говоря в спиралата си, при това съм участвал, но бях постоянно сред хората. Те се объркаха за кое ляво да гласуват. Усмивки от стари таленти, нови, отлюспени хора, наказани, които са сърдити и не искат да работят. Всичкото това ние заявяваме, че заедно ще го спрем. Защото това не е едностранен процес. Това трябва да бъде и от двете страни с желание. И това, което видяхме на Бузуджа, именно голяма крачка в тази посока. Да не бъдат само хвърковати тези, позиции, история. Защото за какво ще работим, ние сме заявяли в нашата предизборна кампания, в изборните документи. Знаете, че БСП винаги е държава на платформите. Но ние тук заявяваме и с изпълнителите, които това ще се случи. И много хубавия индикатор, който видяхме от тази среща е младите нови лица. Всичките от ръководствата, познатите до сега, бяха, присъстваха, но те бяха в поляната при редовите социалисти. На сцената, това, което и тук имате, бяха основно млади хора, представители на тези партии, председателя на Младежкото обединение на БСП, аз самия бях там, така че да се покажем. Точно на тази снимка не виждам нито Майя Манолова, нито Румен Петков, нито господин Първанов, но пък те са били там и застанаха зад вас. Какво ми казвате, че Корнелия Нинова, така ви разбираме, била пречката за това ляво обединение до сега? Или бъркам аз? Не бих искал да хвърлям цялата вина само върху един човек и върху неговото управление. Тя пое своята вина. Тя каза, че са катастрофални изборите, нещо, което доста пъти и преди това е казала. Подаде своята оставка, нещо, което също и преди се е случвало. Ние този път и вярваме, че наистина искрено тя съжалява за това, което е направила. Не бихме казали, че
само тя вината, но нейното виждане за това ляво обединение показа, че не може по този път то да бъде осъществено, така че ние искаме да опитаме по друг начин, но разбира се да не се спекулира с темата. Госпожа Нинова беше поканена на Бузлуджа, тя самата заяви по някакви, може би, лични причини, че няма да присъства хората около нея. Аз вярвам, че те са убедени социалисти и ще намерят своето място. А очаквате ли Корнелия Нинова да тръгне по свой собствен път, това, което питах и политолозите, и тя да започне ново ляво обединение, нова лява формация, да има преброяване на гласовете, кои са зад Нинова и кои са зад БСП и това обединение с 16 формации? Това е не личен избор, който аз наистина няма как да коментирам, но има една плашеща тенденция в момента, тъй като виждаме този процес на консолидация, на работа за общ един ляв фронт. И от друга страна обаче едни съдебни битки, едно вътрешно опозиционерство, което госпожа Нинова доста сериозно налага покрай нейната личност и хора около нея, което наистина призовавам и официално да спре, защото нали искаме силно ляво, нали е общата ни цел такава да има правилните хора, които да могат да осъществят политиките, тъй като до сега видяхме с падането на изборите, че това не е успешен модел. Можем ли да видим такова силно ляво? На Бузлуджа чухме. Не искаме повече да сме пета политическа сила, искаме повече от тези 7%, които получихме. И може ли наистина едно плюс едно в политиката да даде две и повече, а не обратната, както всички експерти казват, едно плюс едно в политиката не прави две? Абсолютно сте прав. Ние не разчитаме на сборът от партии, че тези проценти съответно ще доведат. Ние разчитаме на това, че направихме първата стъпка, така че български избирател да знае кое е лявото, а не да има разпокъсно ляво, когато отива да гласува. От тук нататък ние трябва да покажем от една страна политиките, които ще защитаваме, темите, които имаме предвид и съответно изпълнителите, които ще участват. Така че това е нашата първа цел. Ние не се го замайваме, че ето виждате ли вече сме с ново ръководство, предстоят вътрешните избори, обединихме се и от тук вече само нагоре. Но държа да кажа нещо много важно, което също се случи на Бузлуджа. За първи път отново ние викахме победа, викахме, че ще се борим за първите места, което е изконната цел на Българската социалистическа партия. Рано още да средят листи, но някои от тези лица, които видяхме, Майя Манолова, Татяна Дончева, Румен Петков, ще бъдат ли по-напред в листите ли, ще е път на младите? И Корнелия Нинова ще бъде ли част от листите? Остава ли тя опция да бъде депутат от БСП? Както казахте, това наистина е далеч във времето, но първо, позицията на тези фигури, които изборихте, е, че те не искат да участват на предни места, а именно техните нови млади представители, които включително бяха и на Бузлуджа, ще бъдат представени в по-предни позиции. Госпожа Нинова е член на БСП и тя, ако намери номинации, съответно мине през подреждането на листата, тя може да намери своето място. Никой не иска да се конфронтира с нея или да я изключва. Тя може да намери своето място, разбира се. Два бързи въпроса. Слушах миналата седмица Корнелия Нинова при Цвети Ризова, която каза, в момента БСП се опитва да загърби решението на Националния съвет и да се прегърне с ГЕРБ. Има ли такова нещо изобщо? Категорично няма. Не, категорично няма. Това е част отново от тези безсмислени битки, които госпожа Нинова е решила да подеме срещу собствената си партия, но ние имаме решение и на конгрес, и на отделни общински райони и градски конференции, че ние в управление с ГЕРБ няма да влизаме. Ай, не мисля, че самите ГЕРБ са се засили да участват да, с нас. Да, и те си имат на тяхното събрание. Кажете ми, новия лидер на БСП, кой трябва да бъде? Изчистихте ли въпроса, може ли Корнелия Нинова да се кандидатира отново? Не бих казал, че може, тъй като решението на Общопартийната контролна комисия не позволява това. А до това, кой ще бъде, разделям го в две части. Едното е чисто уставно, това означава един мандат в Националния съвет, определен брой години членство в партията. И от друга страна, това, което на всички нас ни се иска, едно лице, което нам може да обедини партията. Не само формациите около лявото, ами и вътре в БСП. Ние си имаме от други процеси, отделни от много от партиите, които така че всички да застанем около него и се надявам днесен да мине един хубав процес, който вече да покаже идеите и мисълта на този нов лидер, който да ни поведе към победата. Която за да направим преход към следващия ми разговор с доктор Рулин Колев, какъв е коментарът ви за конституционните текстове, които бяха отхвърлени от Конституционния съд в петък?
Ние се надявахме на малко повече яснота от това решение на Конституционния съд, тъй като виждате в какъв хаос беше хвърлена държавата ни при тези промени. Още когато се обсъждаха тези екзотични решения, би ги нарекал, защото се вижда, че са такива, ние бяхме категорично против. Включително и в разговори с тогавашната изпълнителна власт съм казал, нека се направи една широка маса, на която да бъдат поканени всички партии и да се помисли малко по-прецизирано при вариант А какво може да се случи, при вариант Б какво може да се случи, така че да не изпадаме в тази ситуация. Казахте яснота. Ние само след малко ще се опитаме да внесем яснота по решението на Конституционния съд. Много ви благодаря на вас за този разговор.